Здравейте, BWZ, епизод 8, юбилеен епизод. Направихме една година. След една седмица започва третото такова голямо шоу на българската кетч лига. Далеч не само третото, между другото. Те имаха доста други шоута. И с нас специален гост е Дамян Тангра, който ще защитава титлата. Така че ти казваме, Дамяне, здравей. Благодарим ти, че прие поканата да ни гостуваш тук в подкаста. Давам думата и на Дилян за да каже за една минутка за това, че направихме една година българска кетч зона и продължаваме с този епизод. Една година българска кетч зона ми е много сюрреалистично, защото преди една година не съм си мислил първо, че ще има толкова много хора, които въобще да не следват в социалки, в форум, такива неща. И второ, не съм си мислил, че въобще ще си говоря в подкаст с истински кетчист, било то пък и български, дори още по-добри, че е български. Но това е нещо, за мен е експоненциално за една година. Чувствам се като някой, който се е родил в Дивия Запад и вижда как изстрелват ракети. Много съм, много съм доволен и продължаваме. Надявам се тази първа година да бледнее при тия, които предстоят. Продължаваме с бойни редици. Бойни редици. Сега имаме италиански гост тази година, нали така, на това предаване, нали така, Дамян? Да, Фабио Ферари е следващия опонент, който иска да получи тази титла, да я вземе от мен, да я вземе от българският хан, от българската кетч лига. Той е един от много титулованите кетчисти в Европа. Навсякъде е бил и в момента, както знаете, ние сме една от най-новите федерации в Европа. И не само, че сме една от най-новите федерации, но мисля, че много бързо успяхме да натрупаме някаква гласност, популярност, защото едни от най-големите имена в Европа, дори в света, идват при нас, бият се за златото, бият се за моята корона, опитват се да я вземат по всякакви начини, но аз съм сигурен, че на 17 май Пиротска 5, българския хан, отново ще защити своята титла и все още ще бъда българският шампион. Разкажи ни малко повече за него. От техничар ли е, с какво се отличава, хайфлайер ли е. Знаеме, че има много голям опит, знаеме, че е бил шампион на много места в Европа. Да, много хубав въпрос. Както виждате, той е физически много здрав. Бих казал, че смесица от тези неща, които ти спомена, със сигурност не е чак толкова хайфлайер, но няма нужда да бъде, защото, както знаем, в този стил, когато скачаш и правиш много акробатични умения, хватки, удари, има голяма доза риск те да не проработят. Така че аз в момента го изучавам кои са му силните и слаби страни. Естествено няма да си кажа целият план сега, но знам, че колкото по-дълго продължава матча, толкова повече мисля, че започвам аз да получавам плюсовете от цялата ситуация. Много е силен, много е експлозивен. Бих казал, че е един хибрид между тези стилове. Най-малко бих казал, че е хайфлайер, но със сигурност знае как да се бие, много е техничен и има много опит в гърба си. Но нещо, което много хора не осъзнават, и както вие сте били вече там и наживо сте го усетили, когато влезеш в Пиротска 5, когато започнеш шоуто, когато дойде време за последния матч и чуеш гласовете на 500 плюс човека да скандират, да пеят химна и така нататък, нещата много се променят. Колкото и да си опитен, колкото и да си титулован, не знам къде в целия свят, в България, Пиротска 5, нещата се променят и българският хан влиза, плячкосва всичко и е шампион. А къде може да го сложиш като опонент спрямо предишните двама, които гледахме? В смисъл, по-популярен ли е от тях? Какви са му отношенията с тях? Между другото, видяхме, че и това е загатнато в поста. Да, това също е въпрос, който аз търся отговора нали, на това, което ти питаш също така. Както видяхме, Джани Валета и Том Маруфа имат някаква вендета срещу мен. Не случайно, на края на предишния матч, ако някои хора не са гледали, се опитаха да направят всичко възможно да отнемат пояса от мен. Това мисля, че ще го разберем в самия ден. Знам, че по принцип, не мисля, че са точно приятели, но знам, че са много добри познати. Относно популярност бих се изразил последния начин. Ларуфа е бил много популярен в Щатите, Валета е изключително популярен в Япония и в Европа, докато Ферари е много популярен в Европа. Така че един вид тези европейски кичисти, както казах и преди,
все едно нещо ги обединява. Да вземат тази титла от нас. Да вземат тази титла от българин, защото виждате, изработено е изключително добре и виждам ги как се опитват по всякакви подли начини дори вече да започнат. Искат на всяка цена, искат да я спечелят. И за мен този въпрос Ферари дали ще бъде съюзник техен или въобще ще си върши своите неща отделно, ще го разбера там. Подготвям се и за такъв момент. Надявам се да не е така, защото, както знаете, когато си шампион, имаш мерик на гърба си и почвам май да усещам, че мерника е не само чужденците. Почвам да Това ще усещам, питаме че после. Диляне, давам ти въпрос от тебе, защото аз взех много времето, после ще го питам специално, искам да го питам за публиката. Аз да, предполагам, че говориш за когато бях на полиското шоу WrestleMania, което е страхотно име, между другото, а, обявихте, че титлата на Българската кетч лига ще бъде защитавана на следващото шоу в Пловдив, ако си спомням правилно. А, така да, да. че, така че а, има ли някой български кетчист, без значение дали от академията или не, въпреки че те извън академията не са много, който така го усещаш, че тича по петиците за тази титла? Ами има. Те дори са няколко, и което е много хубаво. А, Това беше целта на Българската академия и въобще на лигата, точно да се създаде а, този, не мога да кажа набор, но тази група от хора, които да имат общи цели, които все пак те са конкуренти. Няма какво да се лъжим, кетча си е индивидуален спорт, после може да говорим за отборен спорт, нали така, но предимно е индивидуален спорт и колкото и да се правят, че искат да са добри и така нататък, това е конкурентен спорт. Когато носиш короната на българската кетч лига, всеки иска да я вземе. Дали някой иска да я вземе по добър начин, дали някой иска да я вземе по лош начин, за мен това не е различно, защото резултата за мен е един и същ, че те искат да я вземат. И когато някой иска да я вземе от мен, той е моя враг. Няма значение да е добър, лош, по средата, каквото ще е. Има някои имена, които ми изкачат така на първо четене, естествено. Коби много пъти е отправил закани за титлата, Ник Ести, Калата е с някой, който примерно сме неутрални до този етап, бих казал, но виждам, че е просто мачка наляво и надясно, където отиде дори в Европа. Шарков имаше някои доста остри реплики спрямо мен. Така че има много хора, към които мога да си обърна вниманието. И затова преди това казах, че целта на гърба ми вече не е само от чужденците, но от всички. И трябва да се внимава, и трябва да видим на къде ще се поведат нещата. И трябва много добре да се оглеждам. Много трябва да внимавам. Добре, иска да те питам, понеже стана въпрос за публиката, ти каза, като излезеш. Сега, първото събитие, което беше, Дилян беше там, точката беше даже на първия ред. Аз бях 2 реда назад. И това беше за много хора, изобщо за първи път гледаха кетч на живо. Изобщо идеята, че ще имаме български кетчисти, ще имаме българска лига, че ще имаме български шампион, че идват хора от Европа, с които да търсят тази титла. За нас някакси беше сюрреалистично в този момент. И това да видим цялата зала, защото хората, които не са били в Сердика Ивент Център, тя е, мисля, че бившо кино, много готина зала от всякъде, има балкони отгоре, всичко се чува, близко е, ринга е близко, ние бяхме близко, имаше една така много готина енергия. Ти излезе, направи едно промо да представиш лигата и след това се прибра. И имаше да чакаш, предполагам, час или два преди да излезеш да защитаваш пояса. Изобщо усети ли го този момент като нещо супер историческо, че това е първото кетч шоу в България от много години, защото ние имаме история в кетча, но тя е много забравена. Че това изобщо е някакъв такъв супер исторически момент, че това, което тогава щяхте да направите с тия момчета и които направихте, де факто беше определящо за целият този спорт и за цялото това развлечение в страната. Ще отговоря по този начин, че първо благодаря за хубавите думи. Мисля, че не е случайно, че много събития доведоха до първи сблъсък.
Както ти спомена, имаме история в кетча, имаме история и в страната ни в кетча, и извън страната ни. Изключително много видни имена, успешни кетчисти в целия свят. И мисля, че беше логично да имаме нещо сега, съвременно, което да е при нас и нали, живот и здраве, точно така, както сега започва да правят, да пътува и страната. Това нещо с Елто си го обсъждахме още когато започнахме семинара в Габрово. Много съм зле с датите, извинявам се за което, но когато започнахме семинара, нали, имаше много голям интерес и си мислихме, добре, това може ли наистина да прерасне в нещо по-голямо. След това с академията, след това с първи сблъсък. Да, историческо събитие, мисля, че има един глад, който тогава всички хора, едва ли не факта, че си в публиката на това шоу, само по себе си беше историческо. Дори имам чувство, че ако просто екрана светнеше първи сблъсък, после край, пак нещо, все едно събрали сме се тези хора, които харесваме кетча, харесваме историите, харесваме емоцията, харесваме добрите моменти, лошите моменти, всякакви такива неща. Не се замисля много за моментите, кое е историческо и кое е не, защото мисля, че това много храни егото. Бях уверен, че шоуто ще бъде много успешно. Бях много уверен, че хората ще получат това, за което са дошли и се опитах, дори зад кулисите, всеки един от хората, с които нали, повече се разбирам, да им предам емоцията да дадат всичко от себе си. Не 110, не 120, 150%. Трябва да са готови. Аз честно ви казвам, в този ден, в този момент бях готов да умра в ринга. В смисъл, това е кулминация на много труд, много усилия, на много енергия от много хора. Не само от мен, не само от Елта, от всички други, които са заобиколени от това. От вас също така, от всички хора, които са поддържали форуми и интерес към кетча. И в момента, нали, като човек, който участва в него, не си мисля колко е историческо, защото не мога да дам сила на тая емоция да ме завладее, да каже, виж кой съм аз, това какво става, това какво става. Не мисля така. Просто си мислех как това може да е най-доброто шоу за този момент. Как всеки, който е купил билет, като свърши вечерта да си каже, много се радвам, че дадох тези пари да взема билета, много съм доволен, искам още. Добре, не давай ти, защото аз имам сигурно хиляда въпроса да му задам, така че... Не, аз имам, между другото, за греховете ми избирах няколко часа интервюта с Танграта. Само и само за да не съм повтарял. Ти спомена за семинара, който по спомен беше 2021 година. Искам да те питам така, понеже аз гледах Кейдж матч, който знам, че не е дефинитивен източник, но до някъде показателно, т.е. осъзнавам, че примерно си имал матчове, на които нали, никой не ги е вписал там, да кажем. Но така като гледам, нали, годините, примерно ти си бил много активен нали, 2017-2018 нали, до 2024, а 2025 имаш, мисля, че един матч, той е нали, само за българската кетч лига и нали, след това отново се засилва активността. Казвам кой е вписано там, нали, ти може да си има повече матчове. Това може, да. Въпросът ми е до каква степен организацията на лигата, на академията, тия всичките неща, нали, аз знам, че си свързани с школата на Сет Ролинс, до каква степен ти се отразиха на кетч кариерата и на възможността ти да бъдеш на ринга, защото признавам, че това е някакъв огромен товар. Да, прав си. Мисля, че 2025-та може би ми е годината с най-малко мачове, защото първата четвърт на годината бях в Айуа, в Академията на Сет Ролинс. Там имах възможност за мачове, но едно от условията, които те ни бяха казали, е, че не можем да правим мачове. Докато завършим, никой няма право да участва в която и да е компания в мачове. Ако участваш,
означава, че те изхвърлят от академията и нямаш право да продължиш. Може да питате Анджеликс, Анджело, той беше също така с мен там. И аз си отидох с облеклото, с няколко облекла, нали, защото в щатите предимно правих мачове в Джорджия, Тенис и южните щати в Флорида. И когато отидох в академията на Ролинс и Марек Брейв, си бях готов, нали, в нова територия, вече в северните щати, мога да завържа нови контакти с други компании и там да правя мачове. Започнах да разпитвам, те бяха да, няма проблем. Като ги попитах, нали, треньорите, мога ли примерно соло неделя да направя шоу, те казаха, това е нещо, което трябва да ви кажем, никакви шоута не са позволени. И като цяло това е една четвърт от годината, дори една трета от годината, която нямахме възможност да правим шоута. След това се ожених. Това също така, нали, си повлиява на нещата, но аз съм изключително щастлив за това. И после пък дойде време на първи сблъсък. И точно както ти обърна внимание, с много подготовка, с много неща, които не мога да кажа, че в последния момент, но така в по-крайните дни вече се уточняваха. И естествено, когато работиш с много хора, има много промени. И да, това се повлия. Мисля, че след първи сблъсък може би направих още един-два матча в щатите, но в кейдж матч те не следят всички матчове. Да, естествено. Не знам, не знам колко те следят така малко по-видимите матчове. Кейдж Особено матч, с независимите. Да. Кейдж матч по принцип той е фенски такъв проект. Примерно мога да дойда да те гледам на някакъв матч и да напиша Танграта беше или къде си на този матч. Случи се или какво си. Да. Но ако никой не напише, нали няма да има. Да, което е много хубаво. Хубаво е, че се следят някои неща, защото за някои неща дори съм забравил. Но със сигурност много от по-малките шоута не се отразяват, което е нормално. Не е както в Европа, примерно да има изявени 6-7 федерации. Тук всеки щат има, да кажем, по 3-4 федерации, умножаваш го по 50. Няма как всичко това нещо да се проследява. Всяка година има също така някакви благотворителни шоута, има шоута, които примерно са за някаква кауза. Те са такива, нали, едва ли не, те не са от федерации, те са просто няколко човека се събрали и го организират, което също, нали, са си мачове. Принципно, когато аз така процедирам в момента, правя мачове за по-малки федерации, които са ми близки, да нямам дълги пътувания, за да мога да поддържам форма и да експериментирам с различни тактики на ринга. И вече за големите мачове, тогава вече съм готов да правя големи пътувания. Тая година също така защитавах титлата в Айова, в шоуто SCW, което е на Сет Ролинс и Марек Брейв. Там примерно пътуването ми беше 16 или 17 часа с кола. Като пътувах, направих си мача и се върнах. Тоест, за няколко часа, нали, шоу съм инвестирал колко? 30 няколко часа. 32 часа път. Само да те върна малко, каква е целта на това правило, че не можеш да участваш, да правиш мачове, докато си в академията? Ами, не го обясниха точно, нали, защо. Аз си мисля, че има две по-основни неща. Първото е, че не искат да сложат своето име, нали, и да кажеш, примерно, аз съм в академията на Сет Ролинс и Марек Брейв, и ако имаш матча да ти е кофти, да кажат, ето, нали, те не ги обучават по добър начин. И другото нещо е да не се контузиш. Защото ако се контузиш, школата им е изключително скъпа, няма начин, в който ти върнат финансите, които си инвестирал, и просто губиш, нали, всички финанси, губиш възможността да завършиш там. Между другото, школата е много груба от към, как се изразя, от това не точно да разобличи, но има като един филтър на хората, които наистина искат да са кечисти, тези, които са били, може би, фенове на Сет Ролинс, и тези, които са готови на всичко да дадат, да успеят. Защото наистина първите 2-3 седмици тяхната цел е да те изгонят. Не се правят всичко възможно, за да те тестват, да видят колко обичаш кетча и на какво си готов, за да останеш там. Да, те върна всъщност, понеже каза на какво си готов. Ти каза за първото шоу, че беше готов да умреш на ринга. Сега това до някаква степен, нали,
при тебе е разбираемо, защото все пак това е твой личен проект. Обаче това, което ни направи нас впечатление и си говорихме и с Дилян после, изненадващо е колко много влагат тия момчета, които ги докарваш от Европа. И Джани Валета, и чак че му забравих името на това момче от Франция, което включително имаше в щатите много. Тома Руфа. Тома Руфа. Страшно много се раздават. Въпросът е при тях каква е, не смисъл, откъде идва тази мотивация при тях толкова много да дадат тук на българска почва? Ами, докарва ги Елто, а само ги бия. Елто ги докарва, нареждаме ги, бие единия, следващия бие него, следващия бие ни, шегувам се. А, Мисля, че мотивацията идва от това колко е заразителна емоцията на публиката. Защото колкото и банално да звучи, без вас, без хората, които присъстват на живо, дори без някои от хората, които така пишат някакви гадни коментари под други публикации, видеа и така нататък, това нещо не съществува. Наистина, колкото и банално да звучи, няма го кеча. Без хората, които да го гледат, да му се наслаждават, да го обичат, да го мразят, нищо няма. И нещо, което прямо забелязвам и сега мога да споделя от така зад кулисите, между другото, когато много от чужденците идват, те не идват с нагласа, че това е нещо много специално, че те не идват с нагласа, че това е нещо интересно и така ново за нас, но мисля, че по време на самия ден, когато видят страстта на всички, които сгубяват ринга, които се грижат за осветлението, които се грижат за ефекти, грижат се за звука, грижат се дори, които са охрани, като видят страстта на Елто, когато говори и когато, нали, ръководи нещата, тогава мисля, че нещо им се променя в погледа, нещо се променя в самите тях и разбират, че това нещо, от което те са част, е много по-голямо, с много по-голям емоционален заряд, колкото те са си мислили. За тях няма какво да се лъжим, това е следващото шоу. Днес, ако дадем пример за Джани Валета, днес Джани Валета е в България, утре примерно в Австрия и след 2 седмици примерно пак отива в Япония или някъде друга, или в Малта, или където и да е. За тях това е поредното шоу. Но когато видят, когато чуят, когато усетят атмосферата, защото това нещо много трудно се предава по видео. Били сте там, знаете как изглеждат нещата на видео, знаете как изглеждат нещата на живо. Това нещо не може да се опише. Затова аз казвам, дори на хората, които не са толкова големи фенове, има си някакви шоута, отидете, инвестирайте дори за по-ефтините билети, няма лошо. Закарайте някой ваш приятел или семейство, или деца, или нещо. Просто е така, за да пробвате да видите. Поне един матч или два матча или някакви моменти, ако не ви харесат, добре, значи това не е за вас. Но си мисля, че точно тази атмосфера, която феновете докарват и тази емоция, тя ги зарежда да дадат още повече от себе си. Защото пък и в крайна сметка те са професионалисти. Не случайно са били забелязани от Българска кетч лига и не случайно са докарани тук, а дори съм сигурен, че някои от тях са искали да бъдат докарани тук. Защото започват да разбират колко специално е това. Аз искам също да спомена, че това сигурно съм го казал преди, но нали, на първото шоу, първи сблъсък, имахте матч с Джани Валета и нали, матчът приключи, беше страхотно всичко от нататък. Не бях чувал за него и точно, може би месец след това се оказа, че Джани Валета спечели най-големия турнир на Dragon Gate в Япония. И тогава ми прещаха, че окей, българската кетч лига всъщност нали, ми е доставила нещо много, много специално в случая, защото това е втората най-голяма японска компания, нали, кетча в Япония е на абсолютна почет като останалите бойни спортове. И това е примерно втория чужденец въобще, който го е печелил този турнир. И аз съм имал привилегията да го гледам на българска почва, само заради българска кетч лига, което е за мен е нещо специално. Нали. Така че предполагам, дори като за първо шоу е нещо специално, надявам се по-нататък да става още по-специално. Може да си поговорим малко за отборен кетч, тъй като обявихте отборните титли на Българската кетч лига и първия матч от турнира за отборните титли ще се проведе на 17 май на бойни редици. Може ли да ни разкажеш малко повече за тази концепция и какво да очакваме?
Да, ами естествено, както много други федерации, това е една концепция, която се развива с течение на времето. Бойни редици започва турнира за българските шампиони по двойки. Както знаете или по-скоро не знаем точно кои отбори ще бъдат там, което е част от, нали, интереса за целият турнир. Но има много кандидати, за които се сещам, че имат реален шанс да спечелят. Естествено, бих искал нашите отборни шампиони да са българи. Не знам как ще се развият точно нещата. Знам, че Вишеград са изключително голям фактор в отборния кетч при нас, дори в индивидуалните матчове. Те също така са едни хора, с които трябва да внимавам. Примерно една сензация, която ме изключително много ми пълни душата, са последните славяни, ако се сещате. Да, А, страхотни фенове беха, страхотни симпатияги. Да, те са все едно са излезли от черна котка, бял котарак, Мирко Сторица. Просто взривиха публиката. Аз точно мисля, че те бяха мача преди мен. И точно тогава аз съм в главата си казвам, че си най-добре, сега ще се справиш, сега ще ходиш, нали, аз всичко си го говоря. И въобще не обръщам внимание, че някакви такива балкански ритми се пускат, се хвърлят. Въобще аз съм в някакъв друг свят тогава. И после, като почнах да гледам някакви неща от шоуто вече за няколко дни, и си казвам, добре, чай, кога се случи това, кога бяха те? И на мен са изключително забавни, мисля, че са много добър отбор, много добре си паснаха и примерно, не знам, мисля, че те също така имат голям шанс. Наблюдаваме пък и някои неща, които се развиват в Кетч Академията, които преливат в лигата. А, така че мисля, че може да очакваме много интересни неща. Може да очакваме наши отбори, нали, както казах, надявам се, и също така и някои нови чуждестранни отбори. Има ли шанс да видим Коби шахматиста като отбор в този турнир? Това е много, много интересно. Ами мисля, че има, защо да няма. Както видяхте, шахматиста въобще в началото не беше шахматист. Но Това му беше сега, instant classic факт. Вярно е, да. сега си прави ходовете шахмат. Също така, забравя да го спомена преди това, но той също е един от хората, които много добре се развиват и знам, че е опасен, не трябва да бъде подценен. Знам, че се опитва да бъде някой хода напред, а, следи нещата, какво се случва с него и Коби. И възможно е, много е възможно. Възможно е да виждаме точно такива отбори, които обстоятелствата ги създават. В смисъл, те може да са врагове, но после да станат отбори и може пък и така да се получи много добре. Виждали сме много пъти Рей Мистерио, Батиста, всякакви интересни ситуации. Като каза за български отбори, въобще за нашите кичисти от академията, виждаме, че те напоследък почнаха да правят вече участие в Англия, направи Коби, Никести преди година още или две, даже май беше направи. Къде се позиционират горе-долу, когато става въпрос за Европа, за нашата кетч сцена? В смисъл, колко са търсени, ценят ли ги публиката в чужбина? Знаем, че кой в Англия имаше някакъв интерес към него, доста стабилен. Да. Ангел също така прави матчове. Джони Блякхарт мисля, че направи матч в Румъния. А, Анджеликс имаше, ако не се бърка, мач в Штатите. Така че а, търсят се. Сега няма какво да се лъжим. Все пак в развитието на един кичист отнема време, докато се установиш името, установиш си образа и, нали, докато промениш някои неща, които наистина да предизвикат интерес в всички. А, в Европа нещата са много по-различни. Тук вече си играем с стереотипите за българите. Нали, в България, ако сме едни, чужденците идват и ние гледаме на тях по различен начин, като излезем, ние сме чужденците и едва ли не стереотипите играят или в наша полза, или в наша вреда. Като наблюдавал съм техни мачове извън България, също така Калата беше в Австрия. Мисля, че се справят много добре. Мисля, че излизайки извън страната, разбират, че той е като, нали, когато си в футбола, имаш матч, който си домакин и матч, който си гост. Там си гост, обаче всички са много враждебни срещу теб. Мисля, че в случая на Коби го приеха много топло. Той така, мисля, че имаше и също така изяви в Италия. Което, като цяло тия неща са много хубави. Много хубаво да пътуват, хубаво е да виждат някакви неща и да научават различни похвати и различни
методи от едната федерация, другата федерация, трета федерация да свършат в България и да ги имплементират тук. Мисля, че имат потенциал всички момчета и момичета, имаме момичета също така, които тренират в академията. И това е хубаво нещо. Но като излезем извън страната, често пъти ние сме лошите, ние сме тези, които хората освиркват и не харесват. Но това също е една емоция, която ако успееш да я захванеш по един определен начин, също може да те зареди. Защото важното е да има емоция. Дали ще е добра, дали ще е лоша. Важното е хората да им пука за теб и дали те обичат или те мразят. Ти, ако си достатъчно опитен, може да го завършиш по начин, по който ти помогне. Да те върна малко на отборния кетч, понеже състоянието по принцип на отборния кетч през 2026 не е много цветущо. Знаеш, нали, едно време отборите те се разглеждаха като някаква такава единица. Дори и в ачетотерата, нали, каквото сме гледали, имаш такива фамозни отборни ходове там. Нали, Да. дъдлитата си правиха 3D, нали, братята Харди правиха определени неща. Нали, те си бяха едно такова комплементарно нещо. И нали, още по-рано, ако върнеш там Хард фундацията, имаха нали, Хард Атак. И нали, те си бяха едно цяло, нали, това си е отбор, нали, те имат същи цветове, допълват се едни други, играят така отборно, докато нали, в днешно време виждаме малко повече. Тия двамата са отбора, но тук е така за малко. И Да, на мен ми стана много интересно, нали, че примерно видяхме Вишеград, нали, те си бяха един такъв юнит, точно нали, по този начин. Югославяните също. Въпросът ми е, има ли потенциал за такъв истински класически отбор, нали, който да излиза от България? Да, мисля, че има потенциал. Мисля, че има потенциал и мисля, че а, не знам колко съм а, колко мога да предскажа някои неща, но виждам някакви заченки на отбори, както вие ги споменахте, и на мен ми е много интересно да видя как ще се развият нещата. Това е интересното в света на кетча, че има много преплитащи се пътища и истории и, както ти казах, понякога ставаш отбор, понякога си индивидуален. За мен, ако някой има цел да е отборен кетчист, в момента е една от най-добрите възможности, особено в България, защото това нещо нали, ние го нямаме като един точно изявен български отбор. И в кетча всичко е, така да кажа, трябва да дадеш по-малко за всеки. Даваш им някакви мачове, които са груби, даваш им мачове, които са с хайфлайер, даваш мачове, които са технически, даваш отборни мачове. Ако аз в момента тренирах Българска кетч академия, целта ми нямаше да бъда... Имаш няколко варианта. Може да си по-добър, по-лош или различен. Ако си по-добър, минаваш по-нагоре. Ако си по-лош, минаваш по-надолу. Ако си по-различен, няма значение дали си по-добър или по-лош. Ти си различен. Целта ми би била в момента, ако съм Българска кетч академия, да съм различен. И тази възможност за отборните титли и за шампионата по отбори точно предоставя на хората, които може би са очаквали подобна възможност, да бъдат различни. И мисля, че който и да е, ако грабне тая възможност, може наистина много да се развие напред, защото мисля, че и в Европа има глад за отборни матчове, за отборен кетч и то за един такъв отбор, който наистина е силно изявен като отбор. Навсякъде да пътуват заедно, да се сблъскват с някакви проблеми от живота по пътя и така нататък, да се губят по някакви различни държави, но някакси да намират шоуто. Това нещо сплотява. Аз също съм бил част от отбор, който така беше хвърлен заедно нали, с Алекс Кейн, но когато минава време, това нещо сплотява, наистина започва да намираш един общ език и започва да действате заедно. Знаеш, много често ни задават, като си говорим ние, защото хора от форума ни задават въпроси, за да коментираме някакви теми. Една от темите обикновено е дали според нас има шанс да видим това шоу, което вие правите от Българска кетч лига по някои от нашите телевизии. Сега, понеже ти си човека, те питаме, има ли наистина такъв шанс да видим това шоу? Защото в момента в България, примерно,
подобен вид ивенти, да речем, са тези на бойните спортове. И те се излучват по телевизията, понякога по кабелни, но по големи кабелни телевизии. Има някакъв глад такъв. Според теб има ли шанс да видим някои от тия български кетч предавания по наши телевизии? Да, мисля, че има много реален шанс. Зна заплаха, имаше много голям успех точно от вниманието на телевизиите в кетча. Едва ли не имам чувство, че те се събудиха и разбраха, че има български кетч. И мисля, че това нещо само ще се развива. А, Една от причините, поради която нали, шоутата не са били така достъпни в интернет и така нататък, нали, официалните шоута, защото точно тази цел се гони, да се успее да се установи една такава връзка с някаква телевизия, независимо каква е тя, която би искала да излъчва тези предавания. Мисля, че има много потенциал и също така няма какво да се лъжим. Едно такова спонсорство може да бъде много полезно не само за телевизиите, но също така и за българския кетч. А, Мисля, ако не се бъркам, сега няма да казвам точно детайли, но със селото сме обсъждали, че има спонсори, които имат желание да инвестират в кетча, но неговата цел е тези спонсори да са така етично добри, доколкото мога да се изразя. Знаем какво се случва в България, знаем, че има инвеститори за много различни неща, които са хазартни или така нататък. Това поне за момента не е цел. Имало е такава възможност, но искаме българския кетч да има някаква гордост в него, да има някаква чистота до някаква степен. Сега финансово, ако се наложат някакви неща, естествено по-добре вариант е продължаваш напред, колкото приключва всичко, но мисля, че развиват се нещата, надявам се да гледаме кетча по български телевизии и мисля, че може да бъде една добра връзка и за тях, и за нас. И също така това би бил един начин още повече хора да разберат за кетча, да посетят самите шоута и да се забавляват. В крайна сметка, част дори от забавлението, като чуеш на български матч, е да чуеш публиката какво ще каже, какво ще изцепи, какви скандирания ще има, нали, какво ще стане с съдята, какво ще стане с някой, когато го спънат или го ритнат. Такива сме си. Обичаме да гледаме зрелище и кетча е едно от колкото и да е американско, също така може да е много балканско. Затова сме си и добри в кетча. Тук публиката е нещо различно всеки път, между Като, другото, който като не е казва, бил, това да смесваш такива чантове футболни с кетч е безценно. аз видях Да, нещо невероятно. Значи още на първи сблъсък имаше една жена на балкона, която не знам на колко години, ако му слуша жива и здрава да е, сигурно бих казал 55-60 годишна. Да, казвай такива неща в филм. Не, но имам преди, че тя, нали, ти като я видиш, тя не очакваш първо да е на това шоу и второ, нали, тя имаш така страхотно емоционална реакция. Аз имах чувство, че след долу ще откъсне на някой главата, нали. Въпросът ми към тебе е примерно, ти като фен, случва ли се, нали, нещо да ти изкара чак такава реакция, нали, от тебе? Ами, да, случвало се е. А, Примерно много кетчисти, като започна да занимават с кетч, казват, това вече не мога да гледам кетча като фен, така нататък. Аз мога, изключвам си всички настройки, нали, на това, че си кетчисти, пак се забавлявам и пак ми е интересно и готино. Ако е нещо така по-съвременно, Джон Сина, когато предсака Коди Роудс на Elimination Chamber ли беше някъде в Канада, беше сещам. Това така много предизвика някаква реакция в мен, почна да скачам, да викам, си казвам, не, няма как. Когато Роман победи Коди, нали, то всичко с Коди се случва. И някакви такива интересни неща, много са ми забавни, смешните моменти в кетча. Сега не знам дали сте гледали с Gingerbread Man, нали там Последните неща, да, героя. които Да, и готини са ми някакви такива неща. Относно пък българските скандирания, едно от най-добрите ми е Селянин, когато го викаха на Шарков. Селянин. Това просто много ми харесва. Беше ми много... Имах така много смесени чувства, когато пееха химна на България, Горда Стара планина, и мен Том Ларуфа ме биеше по това време.
И някакси викам, о, много съм горд, о, така боли. Нали, имах така много смесени чувства за това, но беше много интересно, беше много уникално и няма как да ги предвидим тия неща. Наистина някой път децата са най-кръвожадни. Децата, изглежда ти си мислиш, примерно, добре, сега няма да обиждам това дете, нещо такова. Скъсай му главата! Искам кръв! Нали, те са някакви... добре, чакайте, успокойте малко. Добре, ти си в момента в щатите, там се бориш, нали така? Да, да. В момента съм в А, щатите. кажи ни, моля ти се, как се стига от едно такова инди ниво, нали, което са по-малките федерации, да минеш вече към този мейнстрим, който говориме, AEW, WWE, дори при това, нали, примерно Ring of Honor, които също са в момента правят такива шоута, те ги излъчват, не знам дали знаеш, но вече в цял свят спокойно мога да гледаме на AEW продукцията през тяхната платформа и Ring of Honor вече е там. Как се прави тази стъпка, нали, между инди кетча и мейнстрима и ти, примерно, сега предполагам, че това ти е целта, нали, в крайна сметка, като на всеки кетчист. Какви сте плановете, какви сте желанията, какви сте очакванията за нещо подобно? Да, скока между това да си в независими федерации и да си в тези федерации, които са вече, нали, с договори и имат излъчване по телевизия и така нататък, се случва, когато си, колкото банално звучи, на правилното място, правилното време и правилният човек те забележи. Начинът, по който ти можеш да го постигнеш, е просто да си навсякъде по всяко време. На мен ми се е давала възможност на някои много малки шоута, в които буквално така съм се чудил сега да приема или да не приема. И буквално съм си мислил, добре, айде, един път правя това шоу и приключвам с него. И поради това малко шоу, което дори може би имало 50 човека или 40, не знам, под 100 човека, от това шоу, примерно, ме е забелязвал някой, който е, да кажем, Гейб Саполски, който е бил дясната ръка на Пол Хейман в ECW и имаше Evolve, като сега нали стана WWE Evolve, така нататък. Той е един от хората, които правят WWE ID. От някакво малко шоу те забелязват и те викат в по-голямо шоу. Целта е, естествено, както всеки чист, да бъда колкото се може по-успешен. Нещо, което си дадох за сметка, когато бях в академията на Сет Ролинс, когато си говорихме с него, е, че не е на всяка цена. Поне нещо, което аз разбрах за себе си, не е на всяка цена. Какво имам предвид? Създавам в момента семейство, имам си жена, много обичам Йоана, тя много ме подкрепя, но в кетча наистина за да си много, много, много успешен, често пъти трябва да жертваш абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Ти трябва да си отдаден до лудост за някаква цел, в която ти зависиш буквално от 3-4 човека дали ще кажат ти си нашия човек. Ти си оставаш целия живот, цялото развитие, всички отношения, които имаш с всеки, за да може 2-3-4 човека, понякога само един човек, да каже искам да ти дам шанс. Не е както в баскетбола, не е както в UFC, примерно, отиваш, нокаутираш някой, правиш не знам с колко точки, вкараш или колко си гола и напредваш. Не. Тук е на моменти много субективно. Дали ще видят нещо в теб, което на тях им трябва, дали ти така си изградил образа и така си създал името и имиджа, че дори това нещо да не им трябва, те сега го искат. И това е едно нещо, което аз установих за себе си, че не съм готов да направя тази саможертва. Един вид всичко, което съм аз, да го захвърля и да се поставя в ръцете на някой, той да каже да или не. Правил съм го в началото, имах възможности, някои се получиха, някои не, но нещо, което забелязвам също така е, че колкото по-малко тежест давам върху тези неща, толкова повече се получават нещата. Когато си много принавит, когато на всяка цена, има едно напрежение, което мисля, че не е позитивно. То е едно негативно напрежение, което така малко или много те саботира. Естествено, в момента имам контакт с Сет Ролинс, с Марек Брейв. Имаше някои неща, които в последния момент отпаднаха, но никога не знаеш. Буквално съм имал обаждания 11:30 вечерта и ми казват, можеш ли примерно утре да си в Атланта за някакво шоу. Аз казвам, да, мога. Имаш ли кръвни изследвания, всякакви такива неща, които те ги искат? Да, имам. Добре. Утре си там. И буквално часове преди да трябва да пътувам, ми казват, знаеш какво, това отпадна, другия път пак ще свържем с теб. Защото така се случват нещата. Няма нищо лично. Но просто трябва да си готов.
А има ли шанс да те видим в някаква така малко по-голяма федерация от тези, които изборихме? Надявам се да има. Аз правя всичко възможно. В момента много време инвестирам да вляза в все по-добра физическа форма. Това е нещо, което искам да докажа на себе си, че мога да направя. Ам, Относно другите неща в света на кетча, винаги има къде да се развиваш. Да, имам цели. То малко е като в България. Трябва да имаш човек. Имам човек тук, имам човек там. И те трябва да кажат, нали, добре, погледнете моя приятел. И така, лека по лека някой ти отваря вратата и ти просто изритваш вратата изцяло да е отворена. А, и има възможност. Сега фокуса ми по-голямата част е в Българската кетч лига. Когато имам възможности, както казах, пътувам и така. Има някакви неща. Аз обичам да си ги пазя така в тайна, защото съм малко особен около тия неща. Като се случат, ако се случат, живот и здраве, ще разберем. Стискам палци. Понеже каза не на всяка цена, а, виждаш ли, примерно, евентуално в някакъв момент да си преобърнеш кариерата на, да кажем, на треньор или на промоутър? Влекат ли те такива работи, нали, има ли нещо съизмеримо с страстта ти към кетча, но просто в тази посока? Ами да, не мога да излъжа, че това съм си го мислил. А, Не знам колко са ми добри идеите, нали, а, няма как да разберем, защото не се коментират тези неща, но мисля, че има какво да дам от към тая насока. Имам също така и много още години, в които да бъда активен. Моят стил ненарочно съм избрал да е такъв по-груб, по-технически. Също така поемам някакви рискове, но мисля, че моят стил, нали, да чука на дърво, мога да издържа много години с него. И вече аз като цяло нямам проблем дори утре всичко да приключи за мен, защото една от целите ми беше да се даде възможност за кетча в България. А, Не съм го направил само аз, в никакъв случай. Това е много сложна задача, която успяхме да постигнем с много хора. И аз, ако утре ми кажеш вече не си кечист, нямаш нищо общо с кетча, лягам, заспивам спокоен, знам, че на мен ми се наложи да дойда в Щатите, за да преследвам тази моя мечта. Знам, че сега добре София може би не е толкова достъпна за всички хора, но поне в България. Поне отиваш, учиш се на български, от към финанси е много по-достъпно. А, за мен това е нещо, което аз съм наред, но да, мисля, че мога да участвам и по друг начин в света на кетча. Дори аз също съм правил подкасти с други кетчисти. Това е нещо, което много ме интересува, много ме е интересно. Много хубави въпроси задавахте, които така показват вашите знания. И добре сте подготвили, защото не повтаряме различни неща. Много ме е кофти, като гледаш някой интервю на някой, особено когато, да кажем, Русев като започва. Не като започваш, но така повече започнаха да го отразяват нашите медии. Отива в нова телевизия, казва нещо, отива в BTV, казва същото, отива и къде ти гледаш 5 интервюта и разбираш три различни изречения от всяко интервю. То ние сме фенове, общо взето сигурно му прекараме 5 часа да те питаме някакви такива неща, Да. защото са ни интересни, нали, и с години сме се занимавали с това. Да, аз предполагам, че примерно човек като тебе, който, нали, в тази част, сигурно някакъв път дори сме смешни с такива фенски неща, обаче това си ни е някаква страст от много, много години. И понеже отиваме към, вече сме на 48 минута, искаме да те питаме някакви неща, които вече са свързани повече с света на кетча. Първо искам да те питам, колко голям е Русев, ако го поставиш там в тази сцена на щатите към момента? И как виждаш кариерата му, защото той в момента прави втори рън в WWE. Той не е толкова бляскав колкото първия, обаче очевидно все пак го ценят в момента. Той участваше в Catchmania, в този матч, който беше за интерконтинентална титул с Стълби. Как ти се струва неговата кариера и колко е голям, ако можеш да го сравниш там с кетча в щатите? В смисъл, със сигурност е един от едно от по-големите имена в момента в Щатите. Както знаем, в кетча той е една въртележка, нали?
Ти днес си тук, идва ти момента да си горе, после пак си долу и така нататък. А, Безспорно, той е в най-добрата си физическа форма в момента. На мен много ми харесваха неговите промото също така в AEW, когато беше The Redeemer. Това мисля, че добавя една много интересна страна към неговия образ. И наистина така го правеше като тия хора, които са във филмите, са налудничево някакси. Знаеш, че той човек е способен да направи нещо много шантаво и с това нещо така провокира някакъв респект, страх. Нали, знаеш, че има нещо лудо в погледа му. Той вярва в нещо, което му дава тая лудост, едва ли не, на героя. Мисля, че в момента от това, което виждам, което той прави, мисля, че изключително много оценява възможността да отново да е в WWE. Дава всичко от себе си. Личи си, че всеки един момент, който му се отдаде, той дава 110% от себе си, което това е целта на всеки. И мисля, че просто очаква своя момент. Надявам се да има много моменти за него и да може да се развива все повече и повече. Знаем, че отваря и школа, което това е много интересно в Нашвил. А, Само напред. Има ли някакъв шанс да го видим някой ден тук в България да се бори? Ние на живот и здраве, ако успея да защитя титлата, което ще дам всичко от себе си да го направя. Имам цел аз да ходя в Пловдив. Мога да отивам в неговия град да защитя титлата. Това беше никога не казвай никога. Да, това е... Да, никой не казва никога, ако какво беше. Нали, ако той не дойде при нас, ние ще им при него. Добре, стискаме всички палци да видим и такива големи сблъсъци тук кетч. Нали знаеш, че едно време Данков цели стадиони е пълнил и му пък се надяваме пък да напълните целия Пловдив стадиона там. Може. Мисля, че има изключително голям потенциал. Мисля, че е нещо, което има много голям интерес и в крайна сметка в момента те първа започваме. А, Това е едно начинание, което няма как още от самото начало да е много, много грандиозно с стадиони и така нататък, но виждате, че пълнят се зали, изграждат се новите кичисти и кичистки в момента и имаме дори съдии, коментатори, всякакви такива неща, което е много хубаво. Това наистина създава едно общество, което може да даде една емоция на хората и вече аз мисля, че особено в България това е нещо чудесно. В смисъл на никой не сме отишли, не сме го изкарали извън бизнес или някакви неща. Това е нещо напълно ново за нас в момента. И просто мисля, че много хора му дават шанс. И също така, както споменахме, жената, която има 29 години, над 50, тия хора тия хора се запалват и виждат, това всъщност е много готино. Също така виждат как тяхната емоция и тяхното участие като публика афектира цялото шоу. Виктор Миленов не беше шахматист. Той в момента е шахматист. Но публиката каза, че ще си шахматист. И това е много готино. Някой, примерно, Шарков не беше селен, но вече е селен. Това беше особен момент да дойде пловдивчанин в София да прави хил промото. Да, Диляне, давай ти Ами, да го аз искам да питам още неща за отбори, понеже ми е малко така Добре. наболява тема. В смисъл, имаш ли някакъв, да кажем, любим отбор в момента, любим отбор от едно време или от когато ти се запалил по кетча? Любим отбор в момента. Много ми харесват нали, Гранде Американо, там неговата група. Не знам точно как се казват всички. Те са ми много, много интересни в момента. Харесва ми какви сцени имат зад кулисите. Иначе, за любим отбор, много хубаво въпрос. Не знам дали някой ми е питал за любим отбор. Винаги, знам, че има такива точно много силни и изявени отбори, но винаги Кейн и Грубаря така са ми оставяли някаква следа, още от малко като гледах кетча по BTV, че всички отбори са силни, докато не дойдат Кейн и Грубаря. И тогава просто нещата се променят.
Да не говорим, че нали, с излизането на Кейн, с музиката на Грубаря, особено Грубаря, когато беше на мотора, а, просто там знаеш, че едно си имаше нива. Добре, това са а, някой отбор, Хардитата, Еджи Кристиан, така нататък. В Грубаря Кейн натръшва всички и всичко приключва. Хареса ли ти как завърши последната година на Джон Сина и какво мисли за това, че той накрая тапна в последния си матч? Може да Ами се бъде факта, много че откровен тук. да. Факта, че в момента ме питаш това, означава, че е постигнал целта си. Щом продължаваме да говорим за това нещо, постигнал е целта си. Не мога да кажа, че не се почувствах разочарован. Сигурно ми стана много гадно. Бих предпочел, ако не беше се отказал, но това е Джонсън. През цялата си кариера той е бил такъв 50 на 50, нали? Скандират за него, свиртват го така нататък. Нещо, което изключително много ми хареса, особено към края вече, когато все още беше хил, но после пак премина към фейс. Имаше един момент, в който той просто се виждаше как се наслаждава на всичко и въобще не му пука дали ще каже нещо, което не трябва да казва, дали ще има някакви последици за него. Въобще той просто, нали, в кетча има един израз в американския кетч, трябва да сте го чували, to go into business for yourself. Не, мисля, че ако някой трябва да направи, това е той. Той заслужава, нали, там като представя AJ Styles, но на никой не е казал, че го представя по този начин. Някакви промота, когато спомена хора, които не са в компанията. А, Хареса ми. А, Мисля, че можеше, както всички знаят, една идея да стане още по-различен, като беше Хил, но това е което получихме. Мисля, че в момента резултата на това нещо е Гюнтер, който просто доминира навсякъде. А, И такъв е кетчът. Много малко от кетчистите се тръгват а, като победители. Защото така се създават следващите имена. Андрей Гиганта създава Хол Хоган. Хол Хоган, той помага да създаде много други, примерно на времето създава Ultimate Warrior до някаква степен. При него малко по-различни са нещата, но това е начинът. Скалата помага Брок Леснър да се изгради. Брок Леснър сега помогна на Оба Феми да се изгради. Така се получават нещата. И жалко е да го видиш с сина. Дори сега като се замисля, някак се натъжавам, но трябва да се направи. Грубаря, когато загуби нали, срещу Леснар. От това нямаше нужда, ако питаш мен. Но излязоха някакви истории, които са една-две години след това с Леснар. Леснар пък до някаква след помогна на Роман Рейнс, на Сет Ролинс. И то е така. Въртележката. Днеска си горе, утре си долу. Твоята цел е във всеки един момент да се стараеш да бъдеш горе. И тогава вече идва този момент на субективност. Дали хората, които се поставя в тяхната шепа, ще кажат, знаеш какво, не го искам пак горе. Него или нея. И това е. Питам те по-скоро за начина, по който свърши. Бяхме гледали много интересен подкаст с Винс Русо и него му бяха задали въпрос, добре, ти ако трябваше да го букнеш това нещо, защото идеята беше, че сина сам е пожелал да тапне, нали, т.е. да предаде по този начин щафетата. И те го бяха питали, ако ти трябваше да го букнеш и той беше дошъл при тебе и ти беше казал, ама искам да тапна, какво ще да направиш? И Винс Русо каза, виж, ти си изгради цялата си кариера върху това, че не се предаваш. Нали? Има деца, които са отраснали с това, че не се предаваш. Няма как да ти дам да се предадеш. И от тази гледна това е много контроверсиално. Ти каза, да, ние продължаваме да говорим за това нещо, но самия факт, че той се предаде, за тебе правилно решение ли беше от страна на WWE? Ами това е, че а, то въпросът не е дали е правилно решение или не е решение. Или дали е правилно или е грешно. То е негово решение. Колкото, затова някои хора, дори като им казвам, много съм много случаи, когато излизам, някой се опитват да ме контузи нарочно. Защото знае, че примерно следващите няколко месеца има голямо шоу, където те могат да ми вземат място. Мисълта ми е, че когато излезеш на ринга, независимо а, както с компании големи като WWE и така нататък, какво би трябвало да се случи, нещата се случват различно. Когато излезеш на ринга, ти можеш физически да вземеш решението, което да преобърне труда на стотици хора. И аз мисля, че няма значение дали е правилно или грешно решение. Джон Сина е извоювал
възможността да направи този избор за себе си. Ако аз трябва да избирам, не бих. А, то не е дори да дам на Джон Сина да се предаде, по-скоро бих му казал, не бих искал да се предадеш. Но ако някой от ранга на Джон Сина дойде и ти каже, искам това да направя, прави какво искаш. Не можеш да контролираш хората, когато дадат на ринга. Колкото и да си мислиш, и то много пъти сме виждали такива неща. Когато някой вземе някакви свои роли, удря някой с коляно в главата и така нататък. А, случват се тези неща. Има тая конкуренция, за която си говорихме, а, тя предизвиква това. Ти знаеш, че примерно, ако този човек в момента наистина вкарва един лакът с още по-голяма сила в зъбите, той приключва следващите 2-3 месеца. И аз му вземам място. Тия неща се случват. Аз съм бил потърпевш. За сега не съм се довеждал до момента, в който да действам така, но за съжаление в този бизнес и с изкачването на компаниите ги виждаш тия неща. Това е реалността. Това е the dark side. Аз го разбирам Това някак е си реалността, да. и двете страни ги виждам, защото аз съм някакъв сценарист, там може да съм Винс Русо, може да съм Даниел Варусов, все тая. Няма да отида, нали, ще кажа на Джон Сина как да се пенсионира. Кой съм аз? Ще кажа на Рик Флеер как да се дръпне промо. Малко е... Виждам го и по този начин, но и по другия, че може би не беше оптимално. Да, и между другото пък Джонсън има история да прави такива неща. Нали, когато имаше връжда с скалата, те са коментирали, че в последния момент, когато скалата излиза, той спише някакви неща на ръката и съдята му казва, нали, какво е това, трябва да го кажеш, нали, че нещо е написано на ръката. Това не е нещо, което той е казал примерно на Винс или на Тъка Хикс или на някой, това ще каже. Но има моменти, в които наистина така хвърляш зарчетата, залагаш и ако се падне на твоето, печелиш. Ако не, ти си поел риска. И с мен се е случвало на много по-малка скала, но да, много е кофти, когато се върнеш и зад колисите ти кажа, това беше много зле, въобще не беше това, което трябваше да бъде, не знам защо това направи, не знам защо това направи. Но пък е много готино, когато се върнеш, знаеш, че не си направил това, което трябва да се направи, обаче всичко е избухнало, всички много са изкефили и тогава просто, това беше хубаво, не го прави повече. Добре, отиваме на час. Дилян, ако искаш задай някакъв Да. въпрос и да можем да го държим все пак. За да удържим в някакви граници. Добре, аз нещо, което ми идва в момента на кола. Не за отборния кетч. Въпреки че това важи и при отборния кетч. До каква степен, примерно, защото знам, че нали, различни кетчисти имат различна такава философия. Нали, някои се разбират движение по движение, някои се казват да, нали, аз правя това, ти правиш другото, няма проблеми. До каква степен обичаш нали, да се ръководиш от публиката и като усетиш, примерно, че реагират на нещо, нали, тръгваш вече в някаква посока и до каква степен е важно за тебе всичко да бъде подредено, да кажем така. Колкото повече време минава, толкова повече започвам да се ориентирам в публиката. Мисля, че нещата се получават по-добре. Дори има един подкаст, Ренди Ортън и Stone Cold, нали, ако някой се интересува, после може да го потърси да го погледа. Всичко се получава много по-добре, когато се довериш на инстинкта си. Инстинктът ти няма да те предаде, дори да те предаде, ти си най-истински, когато те довериш на своя инстинкт. В ринга, независимо, примерно, че сме тренирани да падаме по гръб и така нататък, винаги първото или второто падане ти шокира тялото, има болка, изпраща ти сигнали до мозъка и ти влизаш в режим на бой. Ти влизаш в режим на... Защото няма как да залъжеш мозъка ти, не ме боли. Хвърлят ме някъде, падам извън ринга, не ме боли. Не, болите. Но това нещо, когато се случи, влизаш в един такъв животински режим на самосъхранение до някаква степен, когато хората започват да скандират към теб или срещу теб, още се отключват някакви такива ендорфини и някакви хормони, които те карат още повече да се раздаваш. И нещо, което аз най-много предпочитам е просто да отида с някаква цел, но да се оставя публиката
различните моменти просто да се случат и аз да реагирам най-добре на нещата, които ще ми се предоставят и знам, че нещо, което аз знам, излизам и ще боли. Но аз също съм готов да причинявам болка. И знам, че когато аз съм като тия бойци, едва ли не, нали, има някои, които почват и тръгват веднага за нокаут. Аз съм тия, където малко трябва да ги шамаросваш и ще кажеш, сега почваме. Но затова казах, колкото повече върви мача напред, толкова повече излизат тия животинските първичните реакции, където ти отиваш там да се биеш. Падаш от някой ти скача от 2-3 метра височина, дори да знаеш, че някой скача или не, той пада върху теб. Виждал съм хора да им се обръщат пръстите и така, нали, на 90 градуса, виждал съм всякакви контузии. Случват се. И ти знаеш, че това е част от уравнението. Излизаш всичко от себе си, не мислиш за тези неща, оставаш се на публиката, които скандират селянин или някакви други подобни и просто гледаш да дадеш всичко от себе си. Това, Добре, между другото, много интересно. Няма да я споменавам сега, но аз имам такава теория, че де-факто селените са най-високия клас в кетча и винаги са управлявали кетча. После може да си говорим за това. Да, ако започнеш с историята на Винс и така нататък, нали, той е живял в такива места, където са по-бедни хора. Не само, нали, той лидия Стив Остин и AJ Styles, това са си стилски гимици, като се замислиш просто в малко друг такъв контекст. Добре, да кажем бойни редици на 17 май, Пиротска 5. Българска титла ще бъде защитавана. Първия матч от турнира за определение на отборни шампиони. Между другото, тези отборни титли не сме ги виждали още, но съдейки по тази титла, вероятно ще бъдат поне толкова страхотни. Нещо друго да споменим. Много още неща ще излязат в оставащите дни до бойни редици. Както споменах, много хора се борят за титлата. Елита на европейския кетч идва в Българска кетч лига в София, в Пиротска 5. Всеки вече се опитва да вземе титлата. Има много други неща, истории, образи, които се сблъскват. Имаме Коби, имаме Ник Ести, имаме всички други, Калата, Булдога, Джони Блякхарт, Анджеликс, всички хора, които VHS, ваше любимец, знам, че ви е любимец. Имаме толкова много хора, които в момента напредват и се раздават, така че мисля, че има нещо за всеки. Естествено имаме удри, всякакви такива интересни неща, така че с настъпването на боя на 17 май, мисля, че ще има нещо за всеки. Готов съм за титлата. Българският хан все още ще бъде шампион. Ще имаме началото на отборните титли и шампионата за тях и много други интересни неща, така че заповядайте, гледайте ни. Мисля, че ще се забавлявате много. Тангра, благодарим ти. Приключваме това шоу. Благодаря на всички. 8 епизод. Държиме го още под минута, под час и 10. Това си е супер за нас, защото сме стигали до 2. Така че благодарим ви. Заповядайте на 17 май и до нови срещи тук в подкаста.